В писмото се настоява държавата да се намеси, за да стане ясно откъде идват неприятните миризми и дали са опасни. Според общинския съветник Калоян Монев, един от източниците може да бъде градската пречиствателна станция, която е силно амортизирана. Заради невъзможността да направим чисто бюрократично една асоциация по ВИК, община Исперих отказаха да влязат в нашата асоциация, отказаха ни възможността да кандидатстваме за воден цикъл европейски. И станцията така остана, от преди 40 няколко години е направена с стари средства за пречистване на тези води и съответно тя е проблем. Но възможно е проблема да бъде и промишлен, защото аз гледайки тези графики на сероводорода, много интересно през деня, когато е много горещо няма, в 17, 18, 19 часа тръгват нагоре, знаете, вечер отваряме прозорците и до към 3-4 това нещо върви и след това през деня, пак когато грешно, пак няма. Тоест, или има някакъв уникален природен феномен, който само в Разград го има, това нещо вечер да върви по течението на реката, или има някакъв промишлен фактор. Разградчани споделиха, че усещат неприятните миризми в различни райони на града. Аз живея в центъра. Примерно сутрин, когато съм в 5 на работа, когато трябва да е най-чист въздуха, въздуха е отвратителен и ние стоим на затворени прозорци вечерно време, защото няма как да отворим прозорците, просто мирише отвратително. И това могат да потвърдят хиляди хора. Сутрин в 5, като тръгвам на работа, има някаква задушлива и парлива миризма. А да не говорим, че съм виждала и оранжев газ с въздуха, като мъгла. Толкова е отвратително, не мога да се стигна до колата. Слагам стениската, ако искате ми вярвайте. Не мога да стигна до колата от миризма. И не знам всички тези институции в Разград имат ли деца, те не го ли усещат, не знам. Отвратително е. Мобилната автоматична станция на Изпълнителна агенция по околна среда Русе извършва непрекъснати измервания по 5 показателя за качество на въздуха в Разград. Освен стандартните атмосферни замърсители, серен диоксид, азотен диоксид, въглероден оксид, озон и фини прахови частици 10 микрона, станцията е дооборудвана с анализатори за сероводород. Измерванията започнаха на 7 юли и ще продължат до 20 включително. Резултатите ще бъдат предоставени на регионалната здравна инспекция в Разград и на общината. През миналата година в РЗИ не са постъпвали сигнали, свързани с установяване на неприятни миризми на територията на Разградска област.